Неуместно е провокативен и забавен роман, разкриващ историята на млада жена, която е уволнена заради видео опубликувано в социалните медии. Събитията, които следват, я водят до неочаквана връзка с нейния е бивш шеф, който е абсурдно красив, самоуверен и чаровен. Главната героиня се бори с моралните дилеми и професионалните предизвикателства, които възникват от тази нова ситуация, в която е попаднала. Така се разгръща сюжет пълен с остроумие и съвременни теми, които се отнасят до личната свобода, професионалната етика и сложност на междуличностните отношения. Неуместно е история, която предизвиква размисли за границите между личния и професионалния живот и за това как обществото и социалните медии влияят на нашите съдби. Това е забавен и в същото време задълбочен роман, който кара читателите да се замислят за собствените си житейски пътища.